И здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт, втори епизод. И сега мисля вече да отиваме към тази пещера. Чакай само да видя дали факли имам. Първо да бия този парк. Мъртъв си. Извинявай, че помисля, че не казвам истината. Трябва да е тук. Аз все като кажа нещо, все много казвам обратно. Скелет, който веднага само ще иска да самоубие. Мъртъв. Винаги се чуват някакви звуци като... Чу се нещо като резачка. Ой, сега умря. Аз каквото кажа е истина. Едно в едно. Така е като имаш 300 IQ. И сега само не знам как да сляза. Ето. Прецаках се. Но не за дълго, поне намерих айрон. Значи ми трябва само бутуши. Това ще бъде много лесно. Шит. Абе как се качи? Я умирай. Я да лягаш. Имаме проблем. Аз забравих откъде бяхме. Май от тук. Да, от тук май бяхме. Да, тук. Иначе като видя тези блокове се сещам. Само да видя колко айрон имам. Четири. Общо се да мисля, че ще ми стигне даже. Много ще ми стигне. Ще ми останат общо 3. Сега не съм докосвал нито едно. Ето, взимаме айрона. Чакаме.
Това видео мисля, че пак ще бъде някъде около 30 минути. А по-напред мисля вече да си... Опа. Да правя вече недър, имам запалка. Огнивде. Вече запомниш кощата без табела. Май. Взимаме честата. И хора се върнахме отново и то вече стана вечер. Защото докато се бавиме и мисля вече пак да слягам, защото бях спрял на пауза. Имаше излишни шумове, така че отново. Къде е Ендърмена? Да се вършим към пещерата, щом го няма. Аз също така не си направих и бронята. Бъде за колта. Който само може да си го направи. Върнахме се пак. И вече знаете защо. Не. Не. Стига. Колко палеци има тук? Ако не е тайна. Не. О, колко много злато.
Извинявайте, ако чуете някакви звуци, ама няма как. В някои следващи епизоди вече може да няма шумове. Все пак сме 2200, кой знае колко тъпи хора може да има по света. И мисля пак да се качвам нагоре да се изпека айрана и пак да дойда. Ето крипър, който никога няма как да видя. Биг Брена. Зомби крипър, вече всичко се чува. Спирам отново, защото има шумове. И пак почнахме, нали? Казах ви, че има шумове. И чеме да сега да си направя такова, да си изпържа айрана и да направя нещо кофа с него пак, защото както видяхме, там имаше лава и следващия епизод мисля, че ще търсим диаманти. От няколко дена вече подозирам, че няма голем или просто аз не обикалям из селото и не го намирам. За звуците пак знаете, че просто много позирам и надявам се звуците вече да са намалели. Искам да кажа нещо на всеки звук, който сега ми прекъсва видеото. Звук тъп мокни и се самоуби. Нали просто на село тук и просто чувам много шумове, защото хората, нали сме на село и все пак е нова година. 2 крипъра на едно място. Рис губи, рис печели. Но не. Това не ми пречи да сляза долу. Така и така не си взех кофата. И учам да се взема. Един ден по-късно. 3 милиарда шумове.
Значи сега ще събирам стон, за да мога да си направя тук пътеката. Кофа с вода и направя като пана. Може да излея водата и да се спася. Опс, скика не се бие. Вечер. О, не, малко зомби. Той е по-бързо от Флаш. Или даже Соник. Оп. Не те гледам. Не ме докосвай, не ме убивай. Толкова няма скелет. За къде е тази игра? Сега отварям, бегам, затварям, лягам. В момента не можете да почивате на близо броди чудовища. Абе, те да бродят, пък да видиме. Ела ми, ара. Мъртъв си. 11 левел. Кога го вдигнах този левел, аз не знам. Ето. Шумове без край. Все едно казах на всички, говорете колкото искате. Просто ми омръзна. И хора спряхме, защото майка ми взима някакви тук неща. Не се пак ще ходим на гости. Абе, има време за видеоклипа, обаче хубавото, че имам време за видеото. 300 IQ. Буквално всички хора, деца в училище ми казват, че съм човек с 300 IQ по шах. Но кой го интересува това? Разбира се, че никой. Аз съм човек с много притеснения, буквално. Ма няма се отказвам да стигна, бе. Аз съм момче. Мъж, де. Уж мъж. Мъртъв си. Абе, аз имам айран, но що не си направя айран меч? При вас сигурно може да се чува звука ми като ехо, защото съм близо до банята. Двадесет 24 пръчки си помислих, че нямам. Въдица. Един лук. Аз ви казах, че ми стигна. Не съм ви казал, че ще ми стигна нещата, но не е до... Но ми стигнаха. Хората днеска в това село няма се спрат да гърмят пиратки. Жошуа да се готви. Защото дядо ми ще го готви. Помислих, че има някакъв пропаст.
Като ти покажа меча, ще бягаш, аз ти казвам. Ела ми, ще те изпапам. Ще ти забия острите ногти, да не казвам къде и ще си мъртъв, аз ти казвам. Брат, ще напуснеш и тук така. Не. Ох, бе. Е, това зомби. Зомбитата много ме търсят. Хелп. Не. Къде си сипах кофата, аз не знам обаче. Thanks. No, thanks. Ще гръмш, тук нищо не направиш, аз казвам. Къде си? О, дошъл си за битка. Дай кажи, мъчек. Не. Ох, сега зоната трябва да занимавам. Бе. Радвам се как още нещата не са се провалили. Иначе на видеото клипа съм мега добър, иначе не ви се знае за реалния живот. Хора, започнахме пак. Върнах се вкъщи, намерих изхода. Значи аз трябва сега... Нямам. Взех се го и не знам колко правя. Чакай. Отиваме към мината да взема лава. В друг епизод, както казах, вече ще търся диаманти. Значи първи път успя да се измъкна от по-дълго пътешествие, че сега от най-просто много. Но тук имаше лава, ама аз се изгазих.
Сега няма къде да се интересува. Еми... Тая има лава. Сега отивам да взема малко от нея и направо... Да взема да имам просто. Значи тази вода вече ще ми подсказва на къде да отивам. Охо! Ма ние сме имали гости, които след малко ще наистина умрат. След малко наистина ще умрат. Всяко падне зомби, не знам. Върнахме се. Не, чакай, ето. Винаги има само при мен звуци. Ела, миле, айде. Да те видиме. Едно в едно. Даде ли ми перла? Не. Какъв простак. Аз тук бях май, нали? Абе, колко паека са? Да спра малко да се чаржна и продължавам. Мисля този канал да бъде за гейминг. Не, пак не бих. Къде ми е входа? Изхода и входа. Оп, грешен вход. И изход. Очаквах да е вечер. А то е залез. Оп, иначе е хубаво круг.
Аз взимам айран и така не го ползвам. Имам кофе с вода, ама на куковлято. Къде си оставих кофата? Я сега просто нарез. Затова се ги взимам. Просто айрана се подценява. Защото ако нямаше него в играта, ще е много, ама много лошо. Не знаеш, че селените ги е страх от дъжд. Какво викам, ще ме такова ли? Виж ти. Но ако искате... Но дойдохте. Не сте. Бегам до край. Сега не може да обърна микрофона и ми е малко тъпо. Ето. Ти, защо си тук, бе? Не съм те поканя на гостя. Мъртъв си. Динайс, айрам. Само да видя колко е часа. 4 без 2. Big Brain. Значи първо върху водата трябва да май се пусне лава или... Да, върху водата трябва да се пусне лава. И се връщаме отново. Както винаги. Тридесет три моркова. Мисля сега вече да отивам малко да събирам храна. Мъртва. Малките нищо не дават. Вече съм 14 левел. ОМГ. Броната ми още е жива. Те да беше от Netherite. И аз съм значи един просто, ама... Не слушах лава, като ми свърши да си е такова, да си е осипе там и... Все пак трябва да се разхожда, по-скоро други епизод. Не знам колко епизода ще има. Значи те селени не може да четат. Видяхте как влезе оня селянин там или не видяхте, защото може да го спра на пауза и... Ама значи селяните в тази игра може да четат общо. Пише къщата ми. Има други играчи.
Готов съм. Не съм. О, здравей, кокошке. Смърт искаш ли? Искаш. И хора, вече мисля тук да свърля този епизод и чао от мен.